положението, дами и господа. Този живот е важно да се живее в разкош, пера и дълги дамски крака. С мъжките се заемам аз следващия един час. Навън се вирихим все още март месец. Трета вълна предизборна борба и какво ли още не е. А в нас се борят и бият само хормони и несподелени мечти. Днешния ден минал, пиши го бегал, но вечерта те първа предстои. Аз ви благодаря, че сте избрали нас и ви уверявам, че след малко тук ще дойде графа. Компания ще му прави една уникално красива жена, за която сме подготвили много специална изненада. Толкова ми е трудно да се откъсна от момичетата от New Rules, но за вас съм готов да жертвам дори похотливостта си. Добър вечер и начало. Аплодисментите са за тях. Ето и жизненно важната информация, без която животът ще продължи, но няма да е същия, уважаеми. Какво става, когато затвориш за една година хора от различни семейства, уважаеми дами и господа? Появяват се тъщи и зетиове, готови за поквара и разврат. Баба избяга с зетци, докато дъщеря й му ражда бебе. Шабадам бам дивлюм бам. Но как се стига до тази ситуация? Не без помощта на коронавирус, тази малка сладка инфекция. Заради пандемията, 24-годишната Джес и приятелят ти се пренася да живеят при майка й, Джорджина, която да им помага в отглеждането на малкото им дете. До този момент нищо да кажеш нетипично. Но, докато са там, двамата млади разбират, че ще стават родители за втори път. Всичко върви по мед и масло в паметния ден, в който на света ще се появи и второто внуче. Джорджина, Джес и нейния приятел си пускат селфи от родилното като едно щастливо семейство. Когато обаче Джес се прибира у дома с бебето, нема нито мъж, нито майка, защото двамата, както се оказва, влюбени са избягали. That's all, folks, както се казва в анимационните филми. Това ти кажа, мила Джес. В любовния триъгълник единият ъгъл винаги е тъп. Плюс това, аз ли да ти обяснявам, че любовта на мъжа минава през стомаха, а както добре знаем, най-добре готви кой? Ба-ба-та. В този рунд си изгубила още преди да е започнал. Нека не се лъжим. Мерак възраст нема, уважаеми дами и господа. Сантиметража си е сантиметраж. Вместо да се кахариш, ето ти светлата страна на нещата. Хората са казали, много баби, хилаво дете. А твоето ще си има двама дядовци, плюс един доведен, който е и баща, фактически. Ми да, по-добре ли щеше да ти е, ако знаеш, че мъжът ти е избегал с друг мъж? Или с по-млада жена, на? Как да избереш тук? Везната къде? Са поне знаеш, че е с майка ти. Така няма какво да се притесняваш. Нито за нея, защото тя има млад и отговорен мъж, който да се грижи за страните й. Ако пенсията й не стигне, така и за него ще е винаги нахранен и обгрижен. А и ако майка ти е минала менопаузата, няма да се притеснява, че ще имаш още братя и сестри или че мъжът ти ще направи още деца. Един Господ знае с кого. Много ви моля, чукам, нали и аз. Ма хората са много черногледи в днешно време. Ако Джес си мисли, че открива топлата вода, така казвах, че ако Джес си мисли, че открива топлата вода, Мадър Раша и отговаря е така. 35-годишна блогърка роди от доведения си син. О, мама! Марина Балмашева е дарила с наследник 20-годишния си доведен син, с когото очевидно я запознава бившия й съпруг. Искам да забележите коментара на Софи Маринова. Уважаеми, само Софи може да разбере тези взаимоотношения. Баща, сина, мъж, зет, бъдещ, тъст, зълва и после не знам. Но ако има любов, нищо на този свят не може да ви раздели. Даже това. А именно, цитирам, 20% от децата в Европа не са от официалния си баща. Това показва проучване, проведено в Германия и валидно за цяла Европа. Ма то, както се казва, не е важно кой е посял семето. Кой го е отгледал? Никой не иска дете да попадне при човек, който не може да инвестира едни 5 лева в презервативи. Такъв мъж после как ще носи отговорност? Абсурд. Тотален. Според учените,
Според учените, гафът най-често се случвал, докато жените били на почивка с приятелки под влиянието на субстанции за разпускане. Мене го питате, това не е просто субстанция за разпускане, а за зачеване. Защото още не съм чул жена да е забременяла от текила. Някак нелепо е, ако питате жена си кой е бащата и тя ви, да ви отговори три магнолии, едно шише розе, една табла, защото на руска закуска. Еми. Между другото, шампион в класацията за най-широко скорени татковци е Швеция. Но лично аз искам да защитя жените в Швеция и останалите държави. Идваш да си празнуваш моминското парти Слънчев бряг. С какво да се върнеш оттам? С магнитче. Еми не. Много ясно. По-добре е с бебе. Спомен, който наистина остава за цял живот, дори да не помниш с кого точно си била. О, викай ми магнита. Винаги, когато поглеждаш към малкото съкровище, можеш да се връщаш към онази безпаметна нощ и да си я припомняш в път и път и път и път и да знаеш защо е добре да не смесваш водка с текила и бяло вино, плюс бира, нали, за капак. Но как де? Тия дет са били на Слънчев бряг, лесно. Лесно, пиши ги бегали. Какво обаче ще обясняват жените, които се връщат от Занзибар? Не знам, братко. Тук изразът то така си беше. Малко се чупи. Но ето какво обаче се случва с тия, които буквално вятър ги вее. Така. Жена твърди, че е забременяла от порив на вятър. Как духа миналата седмица. Виждате ли, момичета, какво става, когато седите на течение? Виждате ли? Но това ми дава идея как да увеличим бързо и лесно и за чужда сметка най-вече зрителите ни в студиото. Я да отвориме вратите. Перфектно. Хубаво ли ви е? Усещате ли течението? Усещате ли порива? Сега в студиото поне ще станем двойно повече. Минимум. Да не казвам тройно. Айде, стига, че истине. И след като опозорихме цялото ни мъничко, невинно, чисто студио с грях, нека да продължим и с цялата телевизия, защото ние сме мащабно предаване, колкото и да ни личи. Сега за първи път по БНТ ще излъчим сцени на зачеване. Предупреждаваме ви, че в някои от следващите кадри има и групови сцени. Сега, след всичката тази любов, уважаеми, идва човека, на чието валади са пролети толкова момичешки сълзи, че ако бяха направили сълзопровод от зала 1 до язовир Студена, Перник, Перник щеше да е малката Венеция. Но както и да е, това е друга тема. Много аплодисменти за Влади Ампов, графа! Добър вечер. Добър вечер. Добре дошъл. Особено ми е приятно. Здрасти, Влади. Как сме? О, добре. Честно. Това да се чува. Ти? Аз съм супер. В твоя чест съм се лече също така. Виж, даже с един същи цвят. Това ще ти кажа, че трябваше тя моя панталон и заспиват нещата. Влади, напукна всичко. Ти продължаваш да даваш интервюта. Защо? Отдавна не бях давал интервюта. Много благодаря, че си тук вторият на мисли. И аз благодаря за покана. Има ли още нещо, което не си казал? Някъде. Все по-трудно ми е да давам интервюта. Наистина поради тази причина, защото от толкова години давам интервюта и имам чувство, че съм си изтъргал целия мозък, за да кажа нещо, което не съм казвал на други места. Има ли нещо, което не са те питали обаче? Със сигурност знам, че ти можеш да зададеш такъв въпрос. Не, не, глупост. За новата ти песен, тя която казва... излезе в сряда. Да, тя се казва Химера и е така... Все едно издавам дебют на песен, така се чувствам. Едно страхотно вълнение имаше преди да излезем самата песен.
няколко месеца работих върху нея. Също си измислих близо 10 песни зимата. Вие правихте много акустични неща. В смисъл ти постваше, да? Ето това нещо, което непрекъснато говоря, че, че се занимавам отново с китара, свиране на китара и всъщност ми беше голям мерак да си науча песните да ги свира на китара. И всъщност в момента мога да свира много повече мои песни на китара, отколкото на пиано, който ми е по-основен инструмент. Но исках да се върна... Още на пандемия, акордион. Може и флейта. Между другото, искам да се върна пак към това, че всъщност измислих близо 10 песни, от които избрах Химера, всъщност. Искаш ли да видим за малко от Химера? Да, нека да видим, да, супер. Как да запаля искра в ледено сърце, как да запазя това, което бях за теб. Не искам да крия себе си зад каменно лице. Какво ми да прави? Химера ли си ти? Обсебени острастта в капара на фатално привличане. Не мога да живея повече така. Те нямам като ти, те нямаш мен. Имаш ли усещане, че ще стане хит? Не смятам, че в моето положение това е най-важното. Твоите са повечето са хитове, не е да скромчиш. Не, има парчета, които наистина не са ставали толкова популярни. Голи бицепси заради ваксината ли за агитиране? Ами между другото, така активната физическа дейност в тези месеци на мен ми помогна да съм малко по-мотивирам и психически да съм в равновесие, освен всички други неща, които правя. Къде успя да физически активен? Ами всъщност когато това беше възможно, а иначе в къщи някакви такива базови упражнения. Искам, като видяхме видеото, искам да благодаря на Баш Моушен и на актьорите Весел Бабинова, Влади Зомбор и Боряна Мануилова. Много готин екип. Влади, имаш ли конкуренция в момента? Не съм се замислил. Аз не деля този тъй наречен шоу-бизнес, аз не го деля толкова на конкуренция. Не, бе, ти си казал, че пазар е малък, обаче все пак има такъв. Ето, примерно Миро, който медиите го обявяваха, нали, това, че ти е дълги години конкуренция, Миро се обърна към Бога. Явно не е лесно да се конкурира човек с теб. Ами ние сме... ние сме добри приятели с Миро, даже точно преди да дойда тук на това бяхме интервю. Бяхме на църква. Пихме кафе и си говорихме за нещата от живота. Какво си казахте? Ами обсъдихме... Каза ми много интересни неща за честотата на музиката. Никога не се бях замислил, че 440 херца са повечето песни, но има изпълнители, които записват в 432. И въобще не се бях замислил, че това е много интересен похват, защото музиката е тип вибрация и енергия. Вие, между другото, много странни неща за обсъждане, но... Но това беше наистина много интересно, че не се бях замислил по този въпрос. А от толкова години продуцирам и правя музика. Демек, ако смениш херцовете, влияе по друг начин? По друг начин, да. Смисъл, не се бях замислил, че това е пиниджийско. Да, пиниджийско е много. Оказва се, че някои парчета на Адел са правени в 432. Ти си за 100 чокеров за предаване, не сме за тук в момента. Извинявам се. Това е новото познание. Да. Ето една тема, за която беше ми интересно. Мевере, както и да е, няма значение. Знаеш ли кои са най-често свързаните, всъщност най-често търсените фрази за теб в интернет? И най-често това, ако напиша, примерно, Влади Ампов графа, какво излиза в Google? Не, какво излиза? Я кажи. Колко е висок графа? дай да задоволим това нещо. Колко си висок? Значи не съм си мерил ръста от 18 годишни. Тогава бях 1,82. Значи си 3 или 4. Или съм по-малко. Не. Изчакай. Нашата недоразбрала репортерка Поли отиде да се срещна с твоите почитатели и ето какво споделиха те като впечатление от контакта си с теб. По графа ли е? Разбрах, че скоро графът е направил ремонт от тях. Отивам да разбера дали хората го харесват и изобщо по-хубав ли е бил преди 20 години. Да ви попитам, какво мислите за графа? Харесва ли ви?
Ами харесва ми, но трябва да се напълни с живот. Какво ли липсва да най-много на граф? Ми, липсва живота. Трябва да има нещо, което да... Мъртвичък ли ви се струва? Да, в момента мъртъв ми се струва. Имаше грозни неща. В него? Да. Какво, например? Кашони такива разпокърсени. Тях някъде или в пола, или, или... Книгите липсват ли му на графа? Липсват му, да. Преди 20 години по-добре ли изглеждаше графа? Велико. Не. Харесва ли ви визуално графа? Не. Не, не, сега в момента не е. Не. Повече ли ви харесваше сега или преди? Сега повече ми харесва. По-гладък, по-чист, по-направен. Сега е по-хубав. Да. Горната или долната част предпочитате на графа? Ми, горната определено, като изключим... Кръста нагоре, да. Кръста от кръста нагоре, да. А като малък помните ли го графа? Как да не го помня на 74 години са? Как да не го помня и сега? Какво дете беше? Ами беше по-уютен тогава. Преди 20 години по-добре ли изглеждаше графа или сега е по-добре? Не, сега е по-добре. Визуално ми харесва, защото... Готин е, както се казва. По-европейски е. Трябва ли да се гордеем с него пред чужденците или да се засрамуваме по-скоро? Абе, нито да се гордеем, нито да се срамуваме. Средна хубост. Средна хубост. По чординка да ми кажете, случвало ли ви се е да повърнете на графа? Защо? На кой албум от двата? На първия или на последния там? Кой? Има повече, да? Е, по-албум. Ви бех се напил един път и бех ял нещо. И ето чу тук от дървото. А, добре, а на вас харесва ли ви графа като цяло? Не. Не, защо не ми харесва? Ненавиждам го. Просто трябва да има хора, които да го направят под цвета. Велико. Като си ракийката и честен читал, така ми ги дал доктора. Значи вие редовно си пиете така с графа? Разбира се, ям месо всеки ден. Късам си ракийка и това е. Това беше изненада за графа, певеца, така че може сега да му пожелаете. Ами, пожелавам му всичко най-хубаво, успешна кариера. Да... Липсват ли му книгите, наистина? Ми, не знам, може би си чете. Оли. Високо, поздравление. Обвинявали ли са те, че си откраднал музика някога? Не, между другото, не съм... Най-доброто предстои. Най-доброто предстои. Не са те хванали още. Не са ме хванали още. Не, беше гумс. Ама, между другото, аз самия съм си правил такива само автоцензори и съм се улавил... Улавил? Да, улавил. Че нещо си чул и ти е направил впечатление. Не, напротив, измисляйки някаква песен, абе, това нещо ми е познато. Минава, примерно, на седмица и си казвам, ето тук, без да искам просто това, тъй като ние слушаме много музика, без да искам просто някакви тонове, някаква част от мелодията е прилича на някое парче, нали? И тогава съм се коригирал. Връщаме се бързо след по-малко от парче на графа, тъй като след рекламите по БНТ. Не съм много. Благодаря за аплодисментите ми отново с благородника на българската музика. Влади, благодаря още за си тук. Аз също. Проблем. Павел Венци и Венци обясняха, че Сани Армотлива им прибира всички пари. Ти така ли правиш с твоите изпълнители или ги караш да дават и отгоре? Не, виж, продуцентския бизнес е нещо съвсем различно от творческият музикален бизнес. Всъщност винаги остава скрито инвестицията на самия продуцент и какво той дава, за да може дадена песен, даден проект да бъде направен добре. В смисъл, стоят и много средства. Зад всяка твоя песен ли стои лична история? Не, не. Не. Ето, например, зад Химера не стои лична история. И по-добре. Разделял ли си с някого нарочно, за да стане хит песента след това? Това е много готин въпрос. Не. Но знаеш ли, имал съм песни... Кажи честно. Не, бе, не съм. Не. Чакай. Всичко е въпрос на емоция. Имал съм песни, например, които съм ги писал, ставали са популярни. След това съм преживявал историите, които са написани вътре. Една такава песен, например, Дори да простиш, че бях с нея и така нататък.
Абе, има си го. Има си го смисъл дори да простиш на, на 432 мегахерца. Или херца, не си спомням. Херца, да. Има нещо. Как де? Как се прави хит? В момента можем ли нещо на Прима Виста да направим или не? Ми, добре. Не знам обаче какво... Имаше нещо, за което да удряме. Нещо да удряме? Ами ти можеш да вземеш маста, аз мога да удрям по това. Ама то аз и да удрям, то нищо не остане. И какво правим? Ами не знам. Ей, Мите! Как се чувстваш днес? Много съм добре, благодаря. Не. Не, не се получи. Не, както и да е. Това не беше от цимите дни. Дойде време да изпробваме музикалния ти късмет, заедно с музикалния ти талант. И имаме едно нещо, което сме го нарекли Завърти го, дей. Така, Влади, пред нас има очевидно две колела на късмета. Едното е с твои хитове, които са тук при мен, а другото е с инструментали, които са различни. И с, естествено с въртене ще определим на какъв инструментал ще има съответно твоя текст. Така... Кой ще е първи? Кой ще е първи? А, дай тегнем жребий, не може да кажа. Ако искаш ти си първи, ти си професионалист. Моля те, а и си на гости. Добре, айде. Значи първо въртиш твоя песен. Добре. Да видим какъв текст ти се падне. Дай на обратно. Естествено. Естествено не се получи. Не, защо сех за пари? Пари. Добре. И сега да видим коя музика. Към тебе го вратки. Значи сех за пари на кънтри. Така. Ама кога? Така, сех за пари. Кънтри от миналия век или кънтри от този, защото това е доста различно. Те сега ще го пуснат. А, тъй. Ето текст. Вълнува ли те това, което мен ме вълнува, което в мен бушува? Вълнува ли те какво искам? Сек за пари, сек за пари ти правиш. Ей! Добре. Добре. Ей! Да се промля ли ти ще продължиш? Не, не, искам да те чуя, брат. Добре, ене аз. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ти си. А, така, върта текст. Дим да ме няма. Добре. На мелодия... Кънтри. Е, стига, батко. Велико. Ами аз съм готов никога, ама... Ай! Имаме нужда малко да презаредим. Живота ни притиска, трябва да се повеселим. Свободни сме да бъдем индивидуалисти, а не просто all exclusive туристи. Ой, ах, фазик енди лайс, да файн бе и да бият на рай. Свършвам работа, идим да ме няма, стягам бага, идим да ме няма. Изключвам телефона, идим да ме няма. Много добре. Продължаваме ли? Еми да. То е интересно се оказа. Чеки. Давам да, всичко не, за теб. Да. Сега ще ми се падна в някакъв абсурден стил, нали? Реге. Реге. Давам всичко за теб, да се върнеш пак при мен. Сърцето ми бие за теб, за нежното ти лице. Давам всичко, всичко за теб. Ей, душата си давам за теб, но живота ти има друг. Велико. Още ли по дяволите? Айде последно, ти. Айде по още едно. Тоест ти. Не, не, им предвид по това и още едно и си отиваме пак. Добре, айде, три, четири. Не, мен ми е удобно, но прости. Адано, ама надали. А? Ей, прецаках ли се? Не. Мисля, че не зависи от стила. Ще не държа. Ама надали. Ей! Стигаме, братче. Айде, ми
Как си? Къде се влиза в това нещо? Оптимистите знаят 2200! Скоро ръце е планини от мен! Мога да прескача от дете, аз го ударих на ратъка! Трак на цвета и мрака, карат да избугнеш! Завиждам много на себе си, че съм цвеч! Тук ще ми мрак, не мога! Трак на цвета и мрака, трак на цвета и мрака! Не мога да продължа! Велик, велик! И Влади не иска да продължи! Никой не иска да продължава това. О, още едно, ари последно. О, чето. Но, добре. Айде, последно. Запояй, последно. И ти имаш после, не? Добре. Ей, как хубаво ти спря. Е, това не го знам. Той стил не го умея. Мина на рок-н-рол. Имаш късмет. А, рок-н-рол! Имаш късмет. Всички улици ме водят към теб, там където ден и нощ се срещат, в тихи сутрини бели сенки, само пулса на града усещат. Вярвам силата на момента, в който хората за пръв път се влюбват. Всяка истина е споделена, невъзможно е да те загубя. Яко! Драма Куин. На хеви метал да пробваме? Еми, айде. Дано ти се падна. Да, дай направо хеви метал. Давай, чакай, бе! Мите ти си! Три! И... А те моля, нищо да не казваш. Друго време играли сме на дуни. Грама роля. Твоите драми нямам, фильми, сцени, пази ги за други. Дадох ти достатъчно, много време за да разбереш. Опитвам се да променя всичко друго, само не и теб. За малко ти пръщи, почти успя да превземеш моя свят. Без продължение, за съжаление, вдупен без съмнение, за последен ден! Аз не мога нищо да не казваш, друго време играли сме на думи. Главна роля в твоята драми няма, филми, сцени, пази си ги за други! Велико! Ево. Ево, Оркъз. Влади, концерти? Концерти по домовете опита ли, като Иво Димчев? Не, между другото това е доста интересна идея. Ти имаш по-богат репертуар. Абе и той почва да ме задминава. И той има много парчета, между другото. Готини, готини неща. Ходиш ли с охрана до магазина? Шегуваш ли се? Не. Не. Аз не обичам такива неща. Коя ти е най-откачената история с Фенка? Мисля, че при много години, примерно при 17-18 години, едно момиче влезе в хотелската ми стая. Но всъщност това не е лошо. Не. Никак, между другото. Да. Но всъщност защо се сетих за това? Не е чак толкова откачена, по-скоро за... Просто, ами, опита се нещо да се случи, но то не стана. Ама не. Както и да е. Не, това вече това е дълга тема. Но мисълта ми, че... Абе не, бе, същата тема е смисъл. Можем да я продължим. Не смисъл, не с мен, просто... Ох, просто човек трябва да си заключи вратата нощта. Това е извода. Добре. Да. Благодарите, че го сподели с нас. Между другото, сега дамата с граба ще направим нещо много извратено. О, не. Което обаче так, дори... Не, няма да не. Пеем. Което дори и Сем няма да може да спре. Защото имаме човеки там. Време е за кофти гени.
Уважаеми дами и господа, сега в студиото ще влезе всичката красота на света. Бурни аплодисменти още за момичето, което ако беше родено в Щатите, сега Анджелина Джоли щеше да е просто продавачка заведения за бургери, но устоимата актриса, модел и какво ли още не. Супер мамата! Диляна Попова! Ей! Чакай, че... Добър вечер! Че такъв... такъв пенис... пенис беше ебола. Нали? Да. Тайна. Как сте, госпожо? В смисъл, с малко повече респект. Не, много време ще ми трябва да свикна с това, госпожо. Добре, добре съм. Да спра. Но ми се иска да си остана госпожица forever. Колко ще ти дълги краката? Никога не съм ги мерил. Не мисля, че съм много дълги. Пю! Не, пю, наистина. Не се сетих. Ако... Не, по-добре. Няма какво да ги мерим. А как тогава с тия дълги крака закъсняваш? Кога закъснявам? Чел съм какво ли не... Днес момчето ми каза, че може да си настройва часовника по мене. Окей, но ти си казвал, че закъсняваш. По принцип, да. И то не веднъж. А това е за... Аз никой няма се обвинение в момента и то към гост. Да, винаги мога да се оправя на време, просто на мене ми харесва да се бавя. И да си прекарам. В смисъл, придаваш си тежест по този начин? Не, някак си прекарам добре сама, когато имам някаква цел някъде да стигна, но времето, в което съм сама преди да стигна до целта, ми е супер готино и така ми е удоволствие, затова закъснявам. Но доста, не си позволявам. Доста често ли имаш цел? Не, виж какво, когато става въпрос за работа, наистина съм точна. Освен ако няма някакви трафици или препятствия по пътя. Но когато се виждам с приятели, всичките ми приятели много добре знаят и според мен те умишлено ми казват половин час по-рано, така че аз пак винаги съм на време. Ти си един от най-популярните и най-търсени модели в България, не само между другото, рекламирала си какво ли не и сигурно и много странни неща. Искам сега да ми демонстрираш как се справиш в подобни ситуации, когато примерно трябва да рекламираш нещо много непопулярно, като ето това. Просто примерно. А то какво е това? Това не знам нежно какво е. Нежно хванато нещо. Това е някакво, това е някакъв метал. Но ето го, примерно аз съм ти подготвил няколко странни предмета. Да. За облъчване, така че ние ще продължим да си говорим, аз ще ги оставя ето така. Така. Добре, а това? Искаш ли да седна до тебе? Лечица. Също няма може за какво да седна. Може би тук трябва да седнеш за полея, нали? Ето, едно добре, прекрасно цвет. Добре, хоп. Това ли ще ни е снимката? Ето е камерата. Ето ние, да. Виж. Чакай да оставя другите две неща. Извинявай. Ние виж как ти отиде. Отвори си остата. Кое е най-странното нещо, което си рекламирала на фона на тия странни предмети, които ти дава? Между другото, да, имам доста в... Аз работих много добре в Южна Корея преди години. Работиш? Работих. Работи. И те имат едни такива тип не... в което взимаха един модел, там се изтисква ето така модел от сутринта до вечерта за 12 часа и се започва отгоре до всевъзможни неща. По тебе всичко ти слагат, те не говорят английски много, поне тогава, когато аз бях.
Никой въобще нямаш право там гък-мък. Тихо само и се почва. После слагат и такова, слагат сега и тук снимай. Беше брутално това наистина. Там съм снимала всякакви неща. Абсолютно. Още къпаш ли се в мляко? От онази реклама ли? Uh-huh. На Клеопатра? Uh-huh. Не, взех си го. Три дни къпане в мляко, денонощно. А в какво друго си се къпала? И в блато не съм, не знам. Очевидно различно от вода, имам предвид. Еми в нищо друго. Аз не се къпя. То личи, но това е вече съвсем друга тема. Кой етикет искаш да махнеш от името си? Може би манекенка. Повечето хора не правят разлика между модел и манекен. В смисъл, аз нямам необходимата височина, за да съм манекен. И почти не съм ходила по ревюта. Едното снима, другото дефилира. Да, едното стои, другото ходи. Да. Вижте го как хубаво го обясни. И то много бърза разлика. Едното гледа, другото ходи. Едното гледа. А защо да го махнеш това като етикет? Ами защото не съм. С какво ти пречи? Не ми пречи, просто не е истина. Аз почти не съм ходила по ревюта. Трябва да тръгнеш, между другото. Те първа. И аз това мисля да направя. Има ли техники на гледане? Как гледа един модел? Тъпо. Е, глупости говориш. Не, глупости. Естествено, че говоря глупости. Ами, как техника на гледане? То си до излучването на... имаш естествено. Имаш замечтано, имаш секси, имаш по-агресивно. Можеш да гледаш към камерата за секунда замечтано или секси? Не знам смисъл, ако искаш да ги изброим. Това е... Не знам. Е, моля те, бе. Не стана ми интересно. Е, модел си. Няма какво. Аз не мога. Не знам. Аз за мечтано, Миро, не знам как се гледа за мечтано, брат. Аз нямам мечти. Горе в дясно. Моля? На за мечтано горе в дясно. А къде? Горе в дясно. Твоето дясно. Добре, как да... Няма ти се получи. Да, не. Между другото, приятели, знаете ли коя е любимата песен на частните съдебни изпълнители? Сега е момента за апартамента. Но нека да видим какви други уловки следват в кратките ни реклами. След това ще отваряме и едни подаръци. Взели всички лекарства и флората, и фауната в тялото ви вече абсолютно са окей. Оставете ипотеката на страна, тъй като имаме още безплатни минути с нашата ослепителна гостинка Диляна Попова. Време обаче да й направим една изненада, тъй като зад кулисите я чака не кой да е, а Лиляна Станилова! Много съм доволна. Крайно време беше някой по-луд да дойде да се оправи тук. Да. Стана двойно по-красиво. Ево. Да. Нали? Благодаря ви. Ако искате да си поговорете, ще ви кажа причина. Много се радвам, че съм тук при нея като изненада. Не, вие си говорете. Аз наистина за секунда ще си мълча. Ти ще погледаш, нали? Да. Кой? Бой съм пак. Изглеждаш супер. Какво ви свързва вас двете, момичета? Oh. Приятелство. А, има женско приятелство? Има. Децата. Децата също. Там също има. Детско приятелство. И една обща идея, която имаме за една изложба. Живот и здраве есента. Малко трябва да се стегнем обаче. Да. Ще изложба... бъде благотворителна. Какво? Благотворителна изложба, мислим да направим. Която за момента работното заглавие е петия елемент. Да. И понеже тя има някакъв интерес към това да започне да рисува по-сериозни неща, аз рисувам отдавна и съм вдъхновена от нейното желание също така. И мислим да си порисуваме заедно на големи пъти. Да си порисувате заедно, не да се рисувате заедно. Да си порисуваме. Да си порисуваме. За сега. Много цветно почна да си го представиш. Да, вече може. Така и какво. Все пак хетеросексуален мъж съм, извинявай. Извинявай. Всъщност, какво означава по-сериозни неща?
по-сериозен като нещо по-голямо, по... Да, да. С повече техника и с по... ако имаме обща тема, това означава по-голямо. Ох, извинявам се много, че се смея на нещата ти... са цветни, примерно. А, окей, аз въобще не схванах. Не, нищо, Титаник, кораб, да. Големи неща. Да. Ракета, да. Декор. Да. А кои са несериозните тогава неща? В смисъл, ти какво несериозно рисуваш? Че... Тя е рисувала, нали така? Аз обаче от години не съм рисувала, иначе може би последно в университета ме рисувах повече модели, такива неща. Аз не съм рисувала такива истински картини с бои, с масло, тези неща. Сега ще се отвихри изведнъж. Еми, ще опитам. Ще опитам. Да, но. Ще има и скулптури. И скулптури? Ще те изненада още повече. Не те разбрах. Модел. Не те чух. Казвам, че ще има скулптури, ако това ще изненада още повече от модел. Скулптури. Да, чухте перфектно. Да. Казвам. Но не знаех, че вие може да ваете и скулптури. Да, мога, и тя ще може. Да, ваете. Съм. Добре, спирам. Тук да, нещата да. Станат много страшни. Okay. Кой е Харви Уайнстин? Харви Уайнстин. В българското кино има ли такъв? Чак толкова хард. Аз... Няма. Еми, поне аз не съм попадала очи в очи. Аз не съм много навътре с киното. Щяхме да се базикаме за Асен, но не стана шегата, защото нали е продуцент. Но тук тя да каже, не знам, аз не съм насилвана. Аз доброволно се дава. Завиждате ли си за нещо двете? За големите ти гърди. Имаш прекрасна коса. Да, завиждам доста честно. Да, как се справя? Просто си споделяме си тайните и тогава няма много завист, мисля, че. Ти пред мен откри цял нов женски свят. Нали? Аз с мъже не съм толкова искрен. И толкова близък, нали? И толкова близък. Еми, ела в нашата компания, си бъдем тримата. Не, да. Вие не сте мъже с гради, вие сте жени с гради. Аз поделям предимно само на мъже с гради. Така, мисля, че на този етап трите си станахме вече много близки. Да, много добри приятелки. Затова нека да изиграем една игра. Тя се казва много близки приятелки. Така. И също като нас е много сочна и много питателна. Заповядайте на прекрасната ни малка сцена. Okay. Така, момичета, задачата ви е да пренесете тези три плода, съответно ябълката, мандаринката и прекрасната маслинка. И да ги пуснете в тази купа, аз ще седна на ето на това трона. Кресло. Добре. Да, правилата обаче са следните. Заставате лице в лице една срещу друга. При пренасенето може да използвате за опора само нослето или устните си, или брадичката съответно. И целта е да пренесете всеки един плод по-отделно до тази купа, като аз няма да се мърдам. Това е. Започвате от най-големия плод, съответно от ябълката и минавате към най-ниския, съответно маслинката. Готови ли сте? Бепси ти тук. Така. Сега, без да го хапам. Че бане. Знаеш какво? Ето. Да го захапам. Между носа. Че падне! То се изхлъзва, вие не сте помислили за това, трябваше да ги матират. Измито е се пак. Става, човек. Чакай. Ей! Thank you! Видя ли, че може? Айде по-малко. Ай, това е по-лесно, това ще е по-лесно. Виж какво ли, ние сме си ерджи, както се видя, така че... Много е близо. Чао е. Чакай за. Така. Ево, бе, момичета. Едно, две, три. Браво. О, вау. Ето тук аз искам да го видя, даже няма нужда от футьол. Ето тук ще стои. Е, са... Изпърся костюмката, ако обичаш. Няма и костюмка. Много тежко. Ох, ужас. Къде? Горе дясно. Да. Аз горе дясно не го знаех. Как това винаги е номер? Не знам. Аз нямам опит. Печели време. Аз нямам опит със снимане. Защо? И защо красивите момичета трябва да работят?
Ох, много е нечестно. Нали? Че се красиви, ами трябва да работите. Абсолютно несправедливо. Ами аз не мога да спра да работя, ами доставя ужасно удоволствие да създавам нещо с ръцете си, но това си е... Как се казаха тези перформанси, които се отъркаляват в боя и... Аз имам такива картини. Пляска в платно. Не, точно, да. Ти си прави с твоето тяло ли такава? Да, да. Имам три за сега само. То не е бодипейнт, а не знам как си... Може да, води се бодипейнт. Има много приятни отпечатъци, които може да оставиш по картината от тялото си. Ти не толкова, но тя, да. Милички, следващата ни рубрика е много неподходяща за Лиляна и за Лилите, като се казва кофти гени, пък ги виждате тях двете. Както и да ги смесим, все ще са хубави. Но, айде да пробваме. Да ги смесим. Уважаеми, отново дойде време за рекламна пауза. Този път обаче рекламната ни пауза ще е една идея по-дълга. Не защото сме се нагушили с рекламодатели. Не. Просто защото ще се видим чак другата събота. Ако ви залипсвам по някакъв начин, може да ни гледате в YouTube, да ни пишете във Facebook, Instagram, където искате, братко, или на мейл ни. Събота вечер с Митко Павлов @gmail.com. И на трите места може да ни пишете каквото си поискате. Спокойно, никой не ги проверява и трите неща, даже имейла. Сега обаче ви оставям на Лили Гелева и на Мартин Костадинов и тяхната много подходяща за този трагичен момент от предаването песен «Край на света». Много ви обичам. Ма то вижте какви сте сладури. Как да не ви обича човек? Айде, до другата събота. Музика! След малко ще бъда вечна, но не днес. От понеделник ще съм друга, дай ми малко време. Ще бъда по-добър от утре, ще те забравя за малко. Ще бъдем вечни, но не днес. От понеделник ще сме други, има много време. Измислим край на света, да полетим високо над гората, да бягаме в тревата и да грешим, нека да гоним вятър. Ще те превърна в спомен. Ще бъда силна, но не днес. От понеделник ще съм друга, има много време. Ще те изгубя след малко, ще съжалявам, но после. Ще бъда вечен за малко, от понеделник ще сме други, има много време. Да си измислим край на света, да полетим високо над земята, да бягаме в тревата и да грешим, нека да гоним вятър. Да си измислим край на света, да полетим високо над земята, да бягаме в тревата и
да грешим, нека да гоним вятър. Високо над нещата, да бягаме в тревата и да грешим, нека да гоним. Една голяма книга пише, че всичко е света и гоне на вятър и май така ще се го кажа. Майка казваше вятър, момче си Мартине, вятър. Тебе е на бял кон.